И здравейте хора, аз съм Фолтес и днеска ще ви покажа скайпа, ако искате да го имате. Само мистер Спармен го има, защото ние с него играем. Така, сега ще ви го кажа. Значи пишете, ще е така Мартин Недялков на английски. На английски ще видите ето тази снимка с модела просто, защото съм я. И тази снимка ще видите отзади, дето има една много голяма шахмат фигура. Ще го видите. Да. И ще ми намерите скайпа, ако искате да го имате, ако не искате, да дадете. И също и така, и също да, това исках да го кажа. За скайпа ми. За скайпа ми. И да, това е на мистер Кроув скайпа. Ако искате да го посетите, просто напишете Максим Недялков и ще намерите там скайпа му. И ако искате с нас двамата да свършите, ще свържете по скайп. Довиждане. Абонирайте се за мен и за мистер Кроув. Довиждане.